Здравейте хора! В това видео мисля да рисуваме нещо, понеже от 2-3 епизода вече не сме рисували нещо. Ще използваме скисника на Sakura и ще нарисуваме нещо супер кръсното. Инспириран съм като цяло от монстерата, която си взех от Сърбия. Няма само да рисуваме все пак. Имам и 3 пратки, които искам да ви покажа с познайте какво. Така че гледайте до края, за да видите какви фънко фигурки получих. И започваме с това да намерим референция в Pinterest. За днешното видео избрах да нарисувам супер кръснатата жаба, както и някои допълнителни неща. За целта ще използваме скисника на Sakura, тънкописците на Sakura, както и автоматичния молив на Sakura, а за оцветяване ще ползваме алкохолните маркери на Artina. И започваме с скицата, като изобщо си нямам никаква представа какво правя. Общо заето каква ми е идеята? Нарисувах жаба, която се държи за един клон и един лотос. Като цяло скицата е готова, сега започвам и с контурите, така че нека да ви покажа какво се случи. Общо взето това е жаба, която всъщност е монстера. Около нея има някакви облаци. Езика е като лиана, държи се за едно дърво, което е супер кръсното. Тук скача от суши, но това ще го видите като го отсветя. И един лотос нарисува. Изтриваме горната част на молива и започваме малко по малко да инкваме. Докато си правих скицата, Инкамаро ме попита дали всички сте се абонирали за канала. Така че бързо отивайте да се абонирате и да харесате това видео. Ако искате да помогнете за развитието на канала ми, може да посетите магазина Каренваси. В секция Инкони Шоп ще откриете първия ми плаката на Бангаранга. Благодаря на всички, които следят и оценяват това, което правя. Линка към магазина е долу в описанието. Като цяло имаме една подобна рисунка с монстери и питон в този случай. Обаче тук вече е преработено самата жаба от монстери и се държи за този клон, който предполагам, че се сеща откъде. Сенсей YPD рисува такива. Аз съм супер инспириран от неговото изкуство. Това цвете също е супер кръстното и също, от което скача самата жаба. Общо взето ще разчистя цялата тая бъркотия. Ще ви покажа какво получих като пратка. Така че останете до края на видеото. Това са трите пратки, които получих. Нека да ги анбокснем заедно. Нека да започнем с най-малката кутия. Вътре откриваме супер сайз фигурка на Зецо. Втората кутия. Започваме с фигурка на монстера. Колко тематично за това видео. Нямам търпение да я прибавя към колекцията си. Втората фигурка е на Бора машина. И третото нещо, предполагам, че виждате, е на Five Nights at Freddy's. Това е Чика Той. Нея ще анбоксна направо сега. Цяло са две фигурки. Нека да ги изгубим. Те ръцете се движат. Така. Цяло е скандално. Искам да сложим другото лице. Това се държи в ръката. Ето така изглеждат и двете. Последната пратка, която ще отворим и най-голямата. Тя е с 5 фигурки вътре. Като цяло нямам търпение да ви го покажа. Канкуро. Скеф е на селото скрито в пясъка, така че Канкуро отива в колекцията. Както може би знаете, наскоро си взех Сусаното на Какаши. Реших да си взема и него. За къде без Jiraiya Sannin. Като фигурката с жабата много повече ме кефи. И отново селото скрито в пясъка Темари.
макар и за втори път, защото имам едната му форма, обаче Гара е един от любимите ми герои. Не забравяйте да се абонирате, да харесате това видео, както и да коментирате какво нарисувам в следващия път. И до скоро!